Здравейте на всички! Много се вълнувам, че сме тук преди WinBet Fight Night, един уникален боксов сблъсък между Кубрат Пулев, който добре познавате, и Махмуд Чар на 7 декември в зала Арена София. Един матч, който трябваше да се проведе на 30 март, но заради контузия на Махмуд Чар датата беше сменена. Сега двамата боксьори тренират много усилено, а цената на този сблъсък е изключително голяма. Битка за регулярната титла на Световната боксова асоциация на 7 декември в зала Арена София. Михаил Таков също се присъединява към нас, за което много се радваме. Триковете, може би, на съперника на Кубрат вече започнаха, защото той все още не е пристигнал за тази пресконференция. Но Кубрат, както знаете, държи на германската точност, затова започваме точно на време. В последствие и Махмуд Чар трябва да се присъедини към нас, за да каже и той своето мнение за матча. Предлагам ви направо да започнем с въпросите към Кубрат Пулев. Моля ви, представяйте се и си задавайте въпросите. Аз ще започна с някакво стъпително такова. Няма проблем. Значи, дълго време му давахме като почивка, тъй като той имаше нужда от такава, защото имаше контузия, която ни изпрати и видя, и всичко доказа, че реално, че наистина е контузен. Направили са му някаква операция, такава съвсем дребна и козметична, но на чуж гръб, и стото яги са малко. Само той си знае какво е. Но факт е, че минаха колко месеца, почти половин година, за възстановяване му давахме, така че смятам, че е повече от добре, а и самия той потвърди, че е добре и че може да се подготви, и че вече тренира усилено, даже снимки, видеа от фитнеси си публикува, така че ние казахме, окей, сложихме дата 7 декември, за да може да има и той, и аз да имаме необходимата подготовка за този двубой, защото е мач за световна титла на регулярната WBA титла. Така че надявам се стане един двубой, който ще е доста зрелищен и естествено аз да победа. Сега оттам нататък оставам мнения, коментари и всичко останало на хората и на журналистите. Но за мен е важно победата и естествено да зарадвам българската публика, тъй като от доста време държа този матч да се проведе в България. Имахме много други предложения, но на реалност най-доброто е да бъде в България, въпреки че не е така чисто като интерес, не е голям интерес от наша страна, но за мен лично пред българска публика в България това е изключително важно и естествено аз винаги се радвам, да не говорим, че самата публика много допринася и помага дори в двубоя, в боя, и се радвам и този път да бъде така. Сега до мен съм Мишо Таков, там който има въпроси или те да кажат нещо. Аз се подготвям също, подготовката преминава вече в България. Михаил Таков познавате, дългогодишен треньор от ССК. Знаете, че повечето пъти в бокса треньора е като втория баща. Пък да не говорим, че някои от момчетата дори нямаха и бащи и треньорите се грижиха за абсолютно всичко, така че винаги съм имал и никога не съм забрал нито един треньор, дори в националния отбор, дори и естествено Мишо Таков, който ни започна от деца за първи път, когато баща ми ни заведе в боксовата зала, когато бяхме на 14 години. Той е човека, който ни е видял целия житейски път и целия така професионален път от момчета, младша, старша, мъже и вече в национален отбор, когато ни взеха. Всичко това, той е бил, това говориме за 20 години плътно до нас.
което не е никак малко, защото това е цял един живот. Така че аз тук ще използвам вашата аудитория и ще използвам момента, в който чакаме шампиона, който вече се появява. Ще използваме, че да благодаря на Михаил Таков за всички тези години и смятам, че ще останем винаги така един до друг и ще се подкрепяме взаимно. Благодарен съм естествено на всички други треньори, няма да ги изброявам поименно, но винаги съм изразял своето уважение, винаги когато ги видя и където ги видя ги срещна и когато и да говоря за тях. Сега е момента да кажем и добър ден на Махмуд Чар и Ерол Чар. Махмуд, welcome. I hope you're on time for the game in December. You'll be on time for the match. Питах го дали ще бъде на време за самия матч през декември. If you want, you can make an opening statement. Няколко думи от негова страна за предстоящия матч на 7 декември в Арена София за регулярната световна титла на боксовата асоциация срещу Кубрат Пулев. I will talk in German. Is it okay in German or in English? English. The translator is in English. So it's nice to be back in Bulgaria, Sofia. I promised last time that I will make here a title fight and history in Sofia, Bulgaria. A man have to keep his word, and that's what I do. And I'm happy to fight Kubrat Pulev, one of the best heavyweight champion outside and national hero of Bulgaria. This is a big opportunity for me to fight Pulev, but this is a sport competition, and I say in the end this is business, and I wish him good luck for December 7, but the champion is here. That's my belt, that's my win, and I come here, take the win and go back to Dubai. Радвам се да съм обратно в София, България. Миналия път, когато бях тук, аз обещах, че ще направим да се случи матч за световната титла, което сега е факт. Кубрат Пулев е, разбира се, прекрасен спортист и шампион сам по себе си и ще направим всичко възможно на 7 декември да имаме добър бой, но все пак шампионът съм аз съм тук за да победя. Това е както спорт, така и бизнес и ще направим всичко възможно. Добре, колеги, можем да преминем към въпроси, към всички, които са на масата. Ивайло Гоцев, Михаил Таков, ако искат няколко думи да кажат, промоутъра на Кубрат. Добре дошли. За сетен път сме в град София. Ви представя огромно събитие, което обикновено и въобще никога не може да се случи, освен ако имаме човек като Кубрат, който предложи и го представи да се случи това събитие в град София, в родния му дом. Искаме да благодарим също на шампиона Махмуд Чар, който удържа на думата си и каза, че той ще се върне след неговата травма, да защити неговия пояс в град София. Чухме думата гейм и чухме думата бизнес. Това не е, за мен, ако трябва да избера една от двете, то ще бъде гейм, защото това за мен е Game of Thrones. Game of Thrones е това, което се случи и битка, която се случи на 7 декември, защото в момента имаме короната принадлежи на Махмуд Чар. Единствено и само той може да я загуби в лицето на претендента Кубрат Пулев. Това не е театър, това не е цирк. Тук няма написан сценарий. Тук излизат двама мъже, които са готови да застанат един срещу друг. И само един ще наделя на тази вечер. Искаме да благодарим на нашия партньор WinBet. Стартираме нова програма WinBet Fight Night. Те са винаги били в нашия ъгъл. Благодарим ви. Десислава е тук. Както и на другите наши
спонсори, хотела Маринела, които винаги са най-добрият хост и сме добре дошли тук. Така, сега да се обърнем към Михаил Танков да разкаже малко за детските години на Кубрат Пулев, този паламир, който влезе в ринга в 92 година. Здравейте! За мен е чест, нали, след толкова години заедно с Кубрат, нали, да бъда до него във всички едни изпитания, които той е бил от дете до това, че съдбата направи така, че моя баща, който е бил бивш боксер, и неговия заедно са играли в един отбор. А Кубрат в другото време сме били заедно по отбора, да, в отбора ЦСКА, по национален отбор, с професионални срещи, и на мен е голямо удоволствие да бъда до него, да помогна във всеки един момент. Пожелавам на двамата боксери да бъдат здрави, да се подготвят в оставащите 2 месеца, да направят всичко възможно и да напълнат залата, да стане едно голямо шоу. По-добрия да победи, нормално търсиме победата да бъде за нашия боксер Кубрат. Надяваме се това да се случи и да зарадва публиката, българската и всички почитатели на спорта и бокса. Колеги, може да преминем към въпроси. Ерол да каже. Но преди това и Ерол Чар ще каже няколко думи. The floor is yours. Добре дошли. My name is Errol. I'm the promoter of Mahmoud Shah. And thank you for invitation for Team Pulev again in Bulgaria and for reschedule the fight on December 7, finally, because we don't know after the injury from Shah when we can reschedule the fight. That's good that he recover very fast, and that looks like a normal fight, but this is a huge and big fight, and they are gentlemen as well, but there is very, very much bad blood in that fight, so I hope that will be a great fight and hope that the arena get more fuller than last time. That's the biggest fight what Bulgaria have ever, and for Pulev is that the final chance to get a champion, heavyweight champion for Bulgaria, for himself, for his legacy. So I hope we can attend a lot of people in the arena on December 7. And thank you again. Благодаря на Кубрат Пулев и на неговия екип, че организираха събитието и че направиха всичко възможно да се случи. Ние не бяхме сигурни след контузията на Чар, кога точно ще се случи боя. Аз съм Ерол Чар, неговият промоутър. И когато те се изправят един срещу друг, това ще бъде един от най-големите боеве в България. И... Ерол Чейлан. Прощавайте, името му е Ерол Чейлан, промоутър. Not Errol Char. Yes, my apologies. Извинявам се, правя всичко възможно. Всички го познават като Ерол. И надявам се на този голям бой, който ще се случи, да напълним залата, да направим добро шоу за всички. Минали път нямаше толкова много хора, колкото не си искаше, но сега се надяваме всичко да стане по-добре. Въпроси, колеги? Росен Станчев, БНТ. Няма спомен някога, когато Пулев да е казал, че се страхува в никакъв случай, но притеснява от съперник. Има ли нещо, което, айде не е притеснително, но би могло да е изненадващо за тебе в начина, по който боксира Чар? Или, както винаги, си
Мачка и... България има два пъти мачка. Едното е Григор Димитров, казват мачка и Кобра, или мачка и Гришов в общи линии. Има ли с какво да изненада? Ами аз не мисля, че има с какво да ме изненада. И най-малкото се надявам да не ме изненада. Работим върху това нещо, а и той не е толкова така... Няма такива възможности, че до такава степен да изненада. Добър боксьор е, твърд боксьор е определено, има характер, или поне привидно. Но наблюдавал съм му мачовете, сме му ги гледали най-детайлно. Определено в никакъв случай не е за подценяване, но така корав е, но първо, че не ме притеснява изобщо и никой не ме притеснява. Знаете, че аз имам единствено, да не кажем страх, ама едно изключително уважение единствено към Бог. И така съм научен, така съм излезнал от завода. От заводските ми настройки са такива. Имам предвид фамилията, така съм възпитаван, че дори на никой да не падам на колене, на никой да не клякам, на никой да... Нали, естествено към всички хора с уважение и него включително. И естествено в моята кариера имам над 300 аматьорски матча, вече около 30 и няколко професионални матча. Много пъти съм подценявал противник. В случая няма да го подценя, защото той е доста добър противник, но не смятам, че с нещо може да ме изненада. А даже напротив, най-вероятно аз ще го изненадам него. Естествено, всичко горе-долу за едни боксови специалисти, за някои боксови специалисти ще разберат целият матч до първите 3 рунда. Ще разберат как ще се развие, но въпреки всичко това е професионален бокс и всичко може да се случи във всеки един момент. Именно това е интересното и това е драмата в професионален бокс и в спорта бокс. И затова той е толкова популярен в цял свят. Затова аз пак казвам, че той ще дойде най-вероятно подготвен, но аз ще съм много по-подготвен от него за абсолютно всичко. Така че дори и да има нещо ново в неговия стил, което ме съмнява дълбоко, аз ще съм готов за това нещо. И ще бъде обезверен. Pulev say he once broke my spirit. You cannot broke diamond. You forget diamond pressure. The pressure makes diamond. That's me. The diamond boy is back. So first of all, and you talk about 3 rounds of boxing, my friend. This is heavyweight championship. 12 rounds. I don't think you will go 6 rounds with me. I will broke you shin. Trust me. I will give you very hard lessons. And this is that fight will be in your country the last fight in professional boxing. After this fight you can retire. Пулев казва, че ще му обезвери, но аз съм диамантът. Диамантът става все по-твърд под голямо налягане. Няма как да ме пречупи. Той каза, че през първите 3 рунда всичко ще бъде ясно. Аз не мисля, че и 6 рунда ще издържи с мен. И това ще бъде 12 рунда матч за тежката титла. Всичко може да се случи. Но аз ще му покажа, ще му преподам някои много трудни уроци и след този бой мисля, че това ще бъде последен по матч, ще може да се пенсионира. И вътре в ринга няма да има респект. Аз мога да отговоря единствено с това, че единственото и всичко започва с вярата и най-важното и най-силното и най-така водещото нещо е вярата. Хубаво е да вярва, не е лошо, това ще му е нужно със сигурност, вярата ще му е нужна в този бой, във всеки един рунд.
Но ще видиме. Значи същите думи той говореше и подобни думи, нали? И дори още по-гръмки в март месец на пресконференцията. Но ето виждате, че се контузи. Значи, нали, човек, ето сега имам и деца и наблюдавам всички процеси, нали, учат се да говорят за 2 години и половина, после, нали, трябва да ги научим да внимават какво говорят и колко говорят цял един живот. И всеки един от вас и аз, включително много пъти съм било яд, че съм казал дадено нещо. Този древен урок природата му даде да бъде малко по-смирен, да има по-умерен да бъде в приказките си, защото след матча обещавам ви, няма да забравя, ще го питам как точно и какво точно се случи. This sounds good. I will help you to become full job daddy. Звучи добре, ще ти помогна да станеш баща на пълен работен ден. Супер. Супер. Аз съм. I am now. So sounds good. So it means I need to support him to become daddy. No problem, my friend. No problem. That's boxing, you see. But he talk a lot. So look, for me, Pulev is the one of the best amateur fighter in Europe. He make great things. We have not to talk. But you don't understand. I have only 10 amateur fights. 3-time world champion. 3-time fighting for the world title fight. My friend. Where 3-time? My friend. Trust me. This is the easiest game. You lost to Chisora. You lost twice to Chisora. My friend, he have no boxing. He's a fighter. What will you do? I will broke you. After this fight, you will see. I'm here. I know you're here. I'm here. Now you're laughing, but after the fight, I will see your face. I want to see this. My friend, like this, you see the promotion of Cobra? We smash. Аз смятам, че Кубрат Пулев е един отличен боксер-аматьор. Той има много аматьорски боеве, един от най-добрите в Европа. Но аз имам само 10 аматьорски боя. Аз съм преди всичко професионалист. Имам 3 световни титли. Бил съм се за световната титла още 3 пъти. И ще му покажа, ще го смачкам като това кенче. И also what will do is you crush him. Like this promotion, I make promotion for my smash his dreams. Ще му смачкам мечтите, той е при приключене. I will smash. First I need to blast. You need to drink a lot of punches and then But it's good, it's good. You need to test. Good drink. Това е добро питие, трябва да го опитате. Good blood. Ще изпия кръвта му, както пия напитката. Светло. Те хубаво подават топка, така че успехме да го направим. Бих обърнал към Кобрата и да го попитам това, че той акцентира върху успехите ти като аматьор, вижда ли, не като професионалист? С мен едва ли някой нещо може да го обиди. Тъй като аз приемам хората за хора, не за богове и много пъти, нали, даже когато човек започне да разбира хората, той по-скоро може да ги съжали, отколкото да взима нещо лично и да се обижда. Аз много добре знам кой съм, знам какво представлявам, знам какво мога, какво не мога, кои са моите силни и слаби страни във всичко. Окей. Но, нали, превъзбудене, това ми харесва. Това ми харесва, защото трябва да внимава вътре в ринга, да не вземе да прегори. Последните рундове да не му се дойде тежко, да не му дойде на нагорно, да не му се доповръща, да не го забуят ребрата, да не започне да мисли къде е вратата на ринга, защото ринга врата няма.
тримата сме вътре, аз, той и съдята. И единственият, който ще може да му помогне в този момент е съдята. Така че аз съм окей. Аз съм готов, дори още сега вече съм подготвен на едно добро ниво. Предстои ми много добра подготовка. И Михаил Таков, и Юли Вегнер също са до мене, и имаме една прекрасна програма, която да изпълна. Да се надявам, че няма да имам никакви контузии и всичко да мине перфектно. Ще излезна една усъвършенствана, опитна бойна машина срещу него. 110-112 кг ще бъдат стоварени върху него. I want to give him some advice. The best coach in his corner. You cannot change a donkey to a horse. A donkey will always be donkey. You know what I mean? Ahmar, donkey. You know what's donkey? Donkey, yes. Then the best coach in the world, you cannot change a donkey to a horse. It will be a donkey. Here's a donkey. It's easy walk, my friend. Easy walk. Easy walk. Trust me, easy walk. Easy walk. Не можеш да промениш от магарето да направиш кон, колкото и да е добър треньорът. Така че ще видим, той ще види, ще бъде много, много лесен бой за мен. Заповядайте. Здравейте, Янчо Христов, Айкън Спорт. Господин Колев, къде ще си възможност да поставите Махмудча, имайки преди, че не сте си били с легенди, Ключковска, Джош Койчев, Чесора? Някъде след топ 20. Нали, питате ме, аз съм телец и обичам да съм истински, дори някой да се обиди. И ако се обижда, някъде след топ 20, а къде точно, не мога да кажа. Do you want to respond to this? This is why I say a donkey is always a donkey. You cannot change the mind. He said top 20, my friend. You fight 2 times, you got very hard knockout. Klitschko, Joshua, you always turn up like a woman. You know, when someone make pressure, you're running out from the ring. You are not fighter. Stay at home. After my fight, you become full daddy. Trust me. Леко се обиди. You become full daddy. You are nothing. The top, you say top 20, you will see after this fight, I will show you. Top 20. After this fight, I will show you top 20. You will be number what? Tell me, number what Тук you are? го пипнах точно на място. I swear I'm so happy to punch your face, I swear to God. On this day, I'm so happy to send you full daddy job. Sometimes, много често в живота се случва, че така живееме го и сънуваме, движиме се и сънуваме някакви неща, но те са нереалистични, като мираж. I want to say something for the last fight when he prepared for Cha. The last week we have to change the opponent and he fight Ihor Shawadotsky. This performance what he showed again a fighter who was not in training for that kind of fight was not enough. So I think this time Pulev have to grow up or bring more in the ring. After Cha see that fight, he laughing and say, "Shit, why I'm get injured?" So that's not serious opponent. So I think, from my opinion, of course, Pulev have to deliver, but bring more in ring when he fight in December Mahmoud Cha. Миналия път, когато се готвеше за противникът му беше сменен и мисля, че той не се представи достатъчно добре
И мисля, че сега за Махмудчар трябва след боя той ще се чуди какво се е случило и трябва много по-добре да бъде подготвен. Виждате, че напрежението расте на пресконференцията. Може да си представите колко горещо ще и каква сериозна битка ще има на 7 декември в зала Арена София за регулярната титла на Световната боксова асоциация. Заповядай. Говорейки за миналия футболист, има ли бекъп файтър, има ли борец, който да бъде като резервен подготвен за този случай? И знае ли се нещо за следващите бой, какво може да очакваме в следващите битки? Както винаги ние сме подготвени. Видяхте, че миналия път при аркадата, при бицепса проблема, намерихме заместник боксер само за няколко дни. Този път ще имаме готови боксери на undercard, които са в топ 20, понеже почнахме от този номер. И да, ще имаме готовност за евентуална замяна, но се надяваме, ще се радваме и вярваме в истинският матч за световната титла срещу световния шампион Махмудчар. Малко да добавя след тази игра на думи. Аз съм съгласен, че Кубрат има неговото мнение за топ 20, че е чар. Аз мисля, че той е единственият и номер едно, който ще дойде тук в България, защото той ще излезе срещу него. Тоест тази игра на думи от двамата боксери, аз се разбирам, бил съм много пъти около тях, но на 7 декември обещавам, че това ще бъде една истинска битка, когато думите няма да говорят. Това ще говори сърцето, мозъка и лява и права и дясна ръка. Така че това е една сериозна битка, която очакваме. Въпреки че ще имаме резервен вариант от тежка категория, аз вярвам, че световният шампион Махмудчар ще бъде лице в лице с Кубрат Пулев. Да, ще бъде една епична нощ и всяка една среща ще бъде подготвена с много добри противници, един срещу друг. Очакваме българско участие поне от 4 боксера, както и интернационални срещи ще има. Ще бъдем излъчвани по BTV на живо, основния канал BTV, както и по света с DAZN, най-голямата платформа на боксови събития, както и на бойни събития. Знаете какво се случи на DAZN преди около 2 седмици в Лондон. Видяхме кои са те и кой излиза. Тежката категория, това е короната на бокса. Ние знаем, че има история написана в този спорт, в бокса и тежката категория. Така че ние продължаваме да пишем нашата история, която Кубрат и аз почнахме преди 30 години. Искаме да вземем тази сцена софийска на 7 декември. Разбрах, че Оливер ще дойде за боя относно Иван Кейс, той има ангажименти в щатите или вече не работи съвместно с него. Това е динамиката там с отбора в щатите. Първо, нашия екип е изграден на лоялност. Иван Кейсън беше до Кубрат последните няколко срещи. Той е наш приятел и той ще бъде тук също допълнително, както и Юли Вегнер и Михаил Таков. Местният любимец на Тревел Пулев е... той тренира в момента, да. Тоест ще има разговори с него, но той решава сам за себе си. Тук излиза Кубрат за световна титла, т.е. Тревел може да го подкрепи в тази вечер, но може и да избере и друга вечер. Защо не? Защо да не бъдат разделени? Защото те двамата са бойци и Тревел Пулев сам може да оглави една такава вечер, един такъв спектакъл. Има ли клауза за реванш или такъв тип вратичка в договора, тъй като като цяло и подобни боеве последните месеци и години се забелязва тенденция да има реваншни трилоги и така. Първото нещо, което трябва да се случи да е тази среща на 7 декември и тогава двамата бойци, както и публиката, както всички гледащи определят дали има нужда от реванш. Ако един от тях е доминиращ и вземе пояса, едва ли, ако е много равна среща, както сме имали подобни с Чесора, тогава може би ще има реванш. По силите ни е.
Предполагам, че няма да има нужда, защото той самия няма да желая, тъй като нямам търпение до 7 декември, до тази дата и да се случи това нещо, да го направя безпомощен. Така че едва ли ще иска реванш. Виждате и Чисора в момента не иска да играеме вече, тъй като той едва ми издържа 12-тия рунд, въпреки че го обявиха за победител. Но така е някакъв път в спорта. Нямам никакво търпение да дойде 7 декември и наистина да го направя жалко безпомощен. Питах с оглед факта, че, както каза Ивайло, се очаква равностойна битка, може и част да каже, ако иска за реванш, ще Елен Заларев. So, Champ, the question was if there is a fight and there is a declared winner, and it's a great fight, would you rematch Kubrat Pulev? Would you give him a rematch? My friend, I told you, you have to go home, stay with his family, take care of his son, of his family, and that's good. He have a good career. He have to stop boxing after this fight. I will help him. So, but for you, maybe we can do next show here in the future again. Because I told him, let me talk. I talked to Ivano. Congratulations, Ivano, you have children. Habibi, thank you. Congratulations to you. I hope you will be and good then I want to come fight again here in Bulgaria. We can do another show. Why not? Because this is a beautiful city. Well, all is left, Champ. With much respect to you, is one great evening on December 7th. I believe in you. I believe in Kubrat. I believe you two are warriors. I also believe, being a spiritual man, that you're reported gladiators from ancient times, and that's what we're going to see. We're going to see an epic battle in Sofia. So I hope our crowd of many Bulgarians will support the fight itself and will appreciate these two gladiators coming and giving the entertainment they deserve. Също само да преведа неговия отговор. Аз казах, приятелю, трябва да се върнеш вкъщи, да си се грижиш за жената и за децата. Because some people ask me about rematch. I don't need rematch. How I say, after this fight, I'm official mandatory for the winner, Usyk Fury. And then maybe I do one step fight, Chisora. Why not? He did the last 2-3 fights, big win. So after Pulev, maybe I take care about Chisora, and the last station is the mandatory for Usyk, the winner, Usyk or Fury. And then I will retire. I have planned 3-4 fights, and I retire from boxing. I did a lot. I become world champion twice. I fight for the world title, WBC. I fight for the WBC silver. I was many times champion in different category of the belts. So I don't care now about goals, only just to beat Pulev, take care for the next big fight. This is Usyk or Fury. Аз казах, че след боя с Пулев искам да видя какво ще се случи с боя между Усик и Фюри. След това може с Чисора да се бием. И като цяло планирам да имам още може би 3-4 боя, след което ще се пенсионирам. Аз имах чудесна кариера, две шампионски титли за Световната боксова асоциация или за WBC. Така че иначе може пак да направя в даден момент шоу тук в София, но не мисля, че ще бъде с Kubrat. Абсолютно. Ще му дадем възможност да направи едно шоу след матча с мене. Ще му дадем възможност за пенсионерски матч да направи, като матча, примерно, който направиха Григор с Джокович, нали, приятелски, с някой противник, някой българин, който да го гали, да не играе сериозно, за да може да си приключи неговата кариера с победа. Ще му дадем и победата. Спокойно, ние сме на среща.
before fight, after fight, we stay friends. You have good country here, good people. For sure. I have very good support here in Bulgaria. I have big crowd. I have big people, brothers for me here. I have a lot of business here also in Bulgaria with good people, so I don't care. Bulgaria is my second home if I want, no problem. Аз винаги съм получавал чудесна подкрепа тук в България. Има много добри хора, много добри приятели, които са тук, така че да, винаги съм готов. Точно така, от стотици хиляди години ние сме известни българите с своето гостоприемство и така и ще бъде. Това е признак за благородство и за една изключителна доброта. Това именно ни отличава от всички останали народи. Така че винаги си добре дошъл. И сега, и преди матча, и след матча. Дори да загубиш, аз смятам, че ще ти дам добър урок и ще останем добри приятели. Още въпроси, колеги, Митко Тасев. Мисля, че беше дигнал ръка. Заповядайте. Mr. Chap, yes. Welcome to Bulgaria. Nice to have you. Thank you so much. You mentioned before that Kubrat is national hero here. And of course you are right, he's like separate religion in Bulgaria. But you also mentioned that once he was having the title fights, he ran away, like against Klitschko and Joshua. Do you think you sound fair? Because of course you are a great fighter, but you also got nights off, like against Kuzwait, Bretis, and against Johan Topa. So how are you going to approach this fight, and what's your opinion? Why do you think that Kubrat ran away in the title fights? And how are you going to comment your off nights when you lost to Kuzwait, for example? It's easy to say. Look, he talk about dreams. I dream very big. A woman without dream, he cannot reach any goals. People have to believe in God, have the faith to God, and have big dreams to reach out everything what you wish for. And this is what I always do. Everyone knows my story. I come from 10 amateur fights. Was invited in Berlin for sparring against Nikolai Valuyev. I smash him. I make sparring 2006 against Povetkin. They put him twice from the ring out. I fight Vitaly Klitschko, one of the most, the best heavyweight. And this time I was 27 in Moscow, and the fight was 50-50. I fight Povetkin in Moscow, make good fight, 9 rounds, and coming back, I get shot in my stomach, I stand up, I make 2 fights, I was number 5, I make 2 hip operations on one night, and 7 months later I become world heavyweight champion. So look, in my life, what I did, no one can do it. I born in Lebanon, I lost my father in the war. My first shot, I was 4 years old. We come as a refugee to German. I have very bad life. I have kid life. When I was 6 years old, I go out to work to bring money home. You cannot broke me, and you cannot tell me anything that I scare anybody. If you bring me a dinosaur in the ring, I will fight him. In the ring, this is my home. This is my home station, you know what I mean? So I give respect to Pulev, what he did, but this is not my station. I have big dreams. This is only one goal for my next exhibition. Винаги трябва да мечтаеш и да имаш вяра. Аз само след 10 аматьорски боя, след това бях поканен да правя спаринг с Валуев и го смачках. След това правих спаринг с Поветкин, също го пребих. След това и така станах професионалист. Когато бях на 27 години само, след това се бих с Виталий Кличко и боят беше на практика 50 на 50, беше много равен.
След това имах много тежка контузия и само 6 месеца след нея успях да стана световен шампион. Така че животът ми никога не е бил лесен. Аз бях на 4 години, когато баща ми почина и от Ливан отидох в Германия. На 7 години вече трябваше да работя за препитанието си. Така че никога не ми е било лесно, имам труден живот, но винаги съм вярвал в себе си и вярвам и сега в своята цел. Добре. Колеги, към приключване сме. Виждам, че няма повече въпроси. Няколко думи от Ивайло Готев. После ще има възможност за снимка на двамата боксери претенденти за регулярната титла на Световната боксова асоциация за WinBet Fight Night на 7 декември в Арена София. Ще бъде невероятен спектакъл. Става горещо още от тук от пресконференцията преди този сблъсък. Да, и след този сблъсък на думи вече имаме официално респект между двамата бойци, които излизат на 7 декември. Билети са в продажба на Event Team и от 12 часа днеска могат да бъдат закупени. Event Team билети в продажба. Сега ще направим лице в лице в Face-Off. Good luck. Right luck. Doing with their best again. Good luck. Du kannst nicht. Man schlag dich weg hier vorne. Ja, gib mir. Komm, komm. Hey, komm. Komm. Hey, was Angst? Du hast Angst. Ja, Angst, du Schwach.